Добро утро! Честит празник и честит ден на Европа! Данните от изминалото денонощие относно епидемиологичната обстановка в страната. За деня са изследвани 1777 проби или общо 56105, което отнесено към 1 милион от населението е 8015. В резултат на проведените изследвания са установени 46 новозаразени, от тях в болница са 22. Активни области 11, като нова област е Търговище. Общият брой на потвърдени, лабораторно потвърдени случаи на коронавирусна инфекция в страната достигна 1911. Разпределението на новите случаи. 16 в София, от тях 8 в столични лечебни заведения и 8 амбулаторни. Ямбол 11, Плевен 7 нови, Видин 3, Пловдив, Благоевград по 2, Кърджали, Кюстендил, Монтана, Разград и Търговище по 1 случай. В Кърджали беше установен случай на репозитивиране на коронавирусна инфекция. Подобни случаи са констатирани в редица други държави. Според експерти на СЗО не се касае в такива случаи за ново заразяване, а по-скоро за репозитивиране на коронавирус, който е мигрирал в долните дихателни пътища. Медицинският персонал, общо 206 до момента, към тях добавихме 5 нови случаи, 4 на лекари и 1 на медицинска сестра, съответно Пирогов 2, ВМА 1, в Пловдив 1 и във Видин 1. Излекувани нови 21 случая, като общата бройка достигна 422. В столица, в област София, имаме от ВМА 6, Пирогов 2, подадени амбулаторни 10, Сливен, Бургас и Кюстендил обявиха по 1 новоизлекуван случай. Починали бройката достигна 88, като към обявените вече от вчера 2 случая добавихме и нови 2, така че за денонощието. Един мъж на 84 години от Пирогов с артериална хипертония като придружаващо заболяване, мозъчно-съдова болест и исхемичен мозъчен инсулт. Жена на 52 години от Ямбол с артериална хипертония и стенокардна симптоматика. Един мъж на 86 години от Благоевград с диабет, исхемична болест на сърцето. И един мъж от столично лечебно заведение на 74 години с онкологично заболяване. Обявяването на смъртните случаи се осъществява само при лабораторно доказан резултат за коронавирусна инфекция. Към момента в болница в страната са настанени 380 пациенти с доказана коронавирусна инфекция, от които 49 са в интензивни отделения. В международен аспект, към днешна дата надмината е бройката от 4 милиона, приблизително 4 милиона и 13 хиляди потвърдени случаи на коронавирусна инфекция, като увеличението за последното денонощие е от 97 128. Смъртните случаи са нараснали с 5550 до достигане на приблизителната бройка от 276 хиляди случаи. За първи път в челната тройка по света за новоконстатирани случаи не присъства западноевропейска държава. Челната позиция е на Съединените американски щати с приблизително 29 000 нови случая, Русия 10 700 и Бразилия с 10 199 нови потвърдени случаи. В западноевропейските държави се запазват приблизително стойностите от изминалите няколко дни, като отново трябва, ако направим съпоставка между Швеция, Нидерландия и Дания,
Швеция с 642 нови констатирани случаи, нови 135 случая. Нидерландия с 319 и 71 нови смъртни случая. И Дания 135 и 8 нови смъртни случая. На Балканите водещата позиция е за Турция с 1800 нови случаи, 48 нови смъртни случаи. Румъния 312 съответно с 35 смъртни случая, Сърбия 95. В дъното на тази класация с най-малко случаи Албания 8 и Гърция с 13 нови случая. Използвам момента още веднъж да поздравя с празника Деня на Европа и нека този светъл празник, поставил края на един от най-мрачните периоди в историята, ни вдъхне надежда и увереност за справяне с поредното предизвикателство пред човечеството. Благодаря ви.